Ще направим компилация. Иначе вижди кучетата правят Ти с една сложи ли пътя. си втори тринкет? Да, бе, да, гледай какво става такъв опивията работи, глупости. То мене ще ме изведе, ама... Щом си казал. Брат, сега си оправям Гладиуса, смятай. О, фак. От кога не съм играл. Не бе, аз го оправих, ама. То с код прави, бе, брат. Ти се прави срещу Ролк. Ама... О, инстанта, момче. Направо ти кеф, нали? Тринкет на ще го баща. Вече ми е на фокус, ще го диспелвам. Само един път да се почувствам добре. Добре, да спелвай го. О, лош момче, ако прави после. Бах, те може. Не мога да взема такова. Не, само ме хил. О, майко, гагаш. Сори за скрипта. Я му се инферно това куче, бе. Доч баш, what the fuck. Взимай. Или не можеш, не можеш. Няма да мога. Не спел. Много ти тъню, бе, брат. Супер. Фервам го след това. Фридъм, фер. Склонах му хил. Отвън. Ама нямам. Фер нямам. За кора хора. Пеле, колко ти е? 3 секунди. Гледай сега скрипта, оп. Имам вече. Гони го, апе. Да спел. О, не, е таунк. Да, ама... Дивайн сакрив. Аз го махам с склон. Да бе, ама сакре да не знаех, че го е слово. Я, нещо? Не мислех да го майнд контрола, ама махач, да. Ем се. Кури. Кури, Санчо. Да спел? Добре, тринки. Вземе. Добре, Дивайн. Имам бърсърк. Тринкет JK. Много е тъп, брат, гледай и се кайт. What the fuck? Човек, следващия фер, като го вземеш направо, пускам бърсърка и му пръскам каната, брат. Разбираш ли? Направо ти казвам, вземеш ли фера, пускам бърсърка и му привиш живота. Демек, вземеш ли това фер ейса? Чакай да ни стане да седеят тогава. Баш нама. Тейкнах те. Няма да успея да стигна, ще ма чаржа, мисля. Чакай, не го вземай. Е, Добре, сета. не дей Искаш да убим подрина. Аре. Не, по-добре не, брат. Ударя ще ми изяде главата. Аре, what the fuck, мога да го чаржа на рип сървър. Измъж ли му плиим ли и такива работи? Аз съм го диспел, ама сплея ако... Маната, брат, маната пази. Той има плие. Как да я взема, брат, виж го къде е. Направо го оставям да го хилва по-малко от това. Няма мога да взема със сигурност. Аз ще ти отскънна. Или може би ще го убия на това. Да. 11 така. Направо, брат, подва играта.
Айде, гъга. Човек ударих му 12 к, what the fuck. Как ги аплодваме, брат? Кажи ми. Добре, виж сега. На стрима Искаш ли да ти ги направя двете хайлайти? И добре, и тъй става. Ама ако искаш да ги такуваш, или се теглиш хиперкам, или се теглиш камтас или хиперкам, или просто от OBS-а се таковаш да го рекордне, разбираш ли? Да те рекордне